Избраният за президент на Съединените американски щати Доналд Тръмп има планове да съкрати числеността на спецслужбите на САЩ. Това разкрива вестник Wall Street Journal. Медията се позовава на пожелал анонимност високопоставен източник. Съкращенията ще засегнат ЦРУ и офиса на директора на националното разузнаване. Целта на реформаторите е да се предотврати възможността службите да станат много политизирани. За целта ще бъдат преструктурирани и реформирани като начин на работа. Републиканецът Майк Помпео беше предложен от Доналд Тръмп за нов директор на ЦРУ. Генерал Майкъл Флин, който ръководеше разузнаването на Пентагона, ще провежда реформата. За целта той ще е съветник при президента Тръмп по въпросите на националната сигурност.